Последния работен ден от седмицата гледате всеки следобед с мен Криси. Отново ви напомням за нашата страница в социалната мрежа Facebook. Всеки следобед с Криси. Пишете ни коментари, предложения за всичко това, което искате да видите в предаването. В следващите минути ще разберем каква ще бъде 2016 година от нумерологична гледна точка. От гледна точка на личните отношения и любовта. Мой гост е нумерологът Милена Иванова. Здравей, добре дошла. Здравей, Криси. Добре заварила. Много се радвам отново да гостувам при теб. Аз също, особено като ни носиш добри новини, защото се оказва, че 2016 ще бъде успешна година от нумерологична гледна точка. Да. Защо? Наистина 2016 година ще е една много добра година. Кармичният план е много по-лек със сравнение с 2015-2014. Като цяло да започнем с записа на годината. В вибрацията и в записа се съдържат числата 2, 0, 1 и 6, което като общ сбор прави 9. Девятката символизира завършеност. Тоест, дошло е време да направим преглед на живота си, да видим какво работи в него за нас добре и съответно това, което не работи, да премахнем, за да може да продължим по един по-добър начин. Хората, чието лично число е девятка, ще бъдат ли по-успешни в година девятка, т.е. 2016-та? Ами да, принципно се смята, че когато си в година, в която има вибрация на личното ти число, нещата се случват по-леко, съдбата ти дава шанс, открива нови хоризонти пред теб. Така че в този смисъл хората, които са девятка, ще имат много успешна година, но не само те. Като цяло кармичната линия на годината е много лека. А ако през други години, 2015-2014, сме имали аспекти на кармични кръстове във всеки месец, да речем по 3-4. През тази година те са само, за цялата година са само 3-4. Кои са най-критичните месеци? Ами най-критичен месец е май. Оттам нататък всички останали месеци ще бъдат много леки и хората ще ги усещат. Като цяло започваме годината така малко по-пасивно. Хората имат усещане за една летаргия, но искам да кажа, че това нещо след 8 февруари, когато настъпи годината на червената огнена маймуна, вече ще очуми като тенденция. Хората ще започнат да се събуждат, разпалват се страсти, сексуалността, радостта. Ще обръщаме повече внимание на красивото около нас, на забавленията. Така че нещата ще си дойдат по местата. Като цяло е добре тази година да наблегнем на работата върху себе си, върху външния план, защото повечето вътрешния, т.е. защото повечето хора ще имат усещане, че около тях все едно нищо не се случва. Това е така, защото годината ни е дадена да обърнем внимание на себе си да слушаме повече сърцето си, да се научим да слушаме сърцето си. Затова аз казвам, че тя е една година на разумното сърце. Ще взимаме много решения, събитията, ситуациите, случките ще ни принуждават да взимаме интелигентни решения, защото девятката е свързана и с интелигентността. По някой път може да не ни хареса това, което ни се случва, но ще бъдем принудени да се съобразяваме с него, без да му даваме оценка. Съветът ти е да слушаме разума, а не чувствата през тази година. Така ли да разбираме? Ами не, напротив, трябва да слушаме чувствата, но просто вибрацията на годината е такава, че ще ни насочва към това да бъдем разумни. Добре, високосна е 2016 година. Повечето суеверия казва, че през тази година не е добре да се сключват бракове. Така ли е в действителност? Ами аз лично смятам, че това по-скоро са суеверия. За мен 2016 година е една много добра година и за сключване на граждански бракове, и за зачеване на дете също така. В кармичен план годината ще ни среща с много хора, случки и ситуации, с които имаме да отработваме неща от предишни превъплъщения или неща, които са свързани с това прераждане. Но много вероятно е по-голямата част от нас да срещнат истинската любов точно през тази година. Спомена, че месец май е критичния. За какво трябва да внимаваме и какви са негативните аспекти през този месец?
Ами, вижте, това е много лично като цяло. То се съобразява с личната рождена нумерологична карта на всеки един от нас. Но в дните, когато имаме кармични кръстове, в зависимост от пътя на живота, който е свързан с кармичния кръст, ни се дават различни изпитания. Тоест, ние държим изпит и ако успеем да се справим, продължаваме напред. Спомена, че през тази година ще имаме срещи с хора, които познаваме под една или друга форма. Означава ли това, че ще има едно връщане към миналото, нещо, което да ни дърпа назад, ако не успеем да отиграем тази среща? Ами да, тази година е обърната към взаимоотношенията на хората, към това да се обичаме повече, да се уважаваме, да работим като един отбор, да обичаме себе си и другите. И ако хората започнат да правят това, те ще установят, че живота около тях се подрежда много леко, лесно, нещата започват да им се случват по по-добър начин. Така че в този план, освен всичко друго, тъй като годината е високосна, тя се състои от 366 дни, които като общ сбор правят отново шестица. Шестицата за мен е едно любимо число, прекрасно число, което е свързано с любовта, вътрешната трансформация, също така творчество, сексуалност. Така че наистина аз съм много обнадеждена за тази година. Хората, чието личен номер е шестица на годината? Ами какво да кажа? Много радост, любов, купнежи. Понеже каза, че да, така или иначе и 366. Защо не е сексуални преживявания? Добре. В навечерието на Свети Валентин организираш един прекрасен семинар 13 и 14 февруари. Разкажи ми повече за него. Да, реших да започна тази година с семинар за любовта, защото смятам, че е настъпило времето да погледнем по нов начин на нея. Много подходяща година за лична трансформация. Семинарът е в общи линии, така съм го замислила, да бъде практически. Т.е. да работим повече с мантри, молитви, медитации, за да можем да изчистим енергийните си тела и след него така да излезем с една отворена сърдечна чакра, за да можем да привлечем мечтания партньор. За кого е предназначен? Основно за дамите или господата могат да се включат? За всички, за всеки, който желае да обича и да бъде обичан. Засягате темата за различните видове бракове. Аз не знаех, че има кармичен, огледален и съдбовен. Ще стане ясно на семинара, но сподели за нашите зрители малко повече относно тези типове бракове. Ами да, на семинара ще говорим освен за браковете и за много други неща. За това как да срещнем подходящия партньор и дали всяка една душа, която срещаме, практически е подходяща за нас. В зависимост от кармичния план на всеки един човек, той привлича към себе си точно такъв тип връзки, в които има да отработва някакви неща. Точно тези връзки и бракове се наричат съдбовни, кармични или огледални. А каква е разликата между трите вида? Ами, разликата е в това, в преживяването. Обикновено, когато браковете са кармични, те са много трудни. Трансформацията става чрез много страдание, изпитание, мъка и така нататък. Огледалните бракове се случват тогава, когато човекът е подготвен и в общи линии привлича срещу себе си партньор, който да бъде негово огледало. И съдбовният брак, той е най-лекият тип връзка, тогава, когато вече нещата са отработени и просто срещаме човека, за да се наслаждаваме на сегашното преживяване с него. Тогава логичният въпрос е как да открием съдбовния си партньор за брак. Можем ли да го познаем и кои са знаците, които ни подсказват, че човекът е подходящ? Ами, това е една много моя любима тема като цяло. Всеки един от нас иска да срещне сродната си душа или своя пламък близнак. Но като цяло искам да кажа, че за съжаление, не всяка една любов е възможна в сегашно превъплъщение. Има случаи, в които хората се срещат само за да се запомнят,
но кармата не е назряла и тя ще бъде преживяна в някое следващо прераждане. Но когато ние срещнем сродната душа или нашия пламък близнак, ние просто го усещаме с всяка клетка на тялото. И все пак... Така че няма начин да... Няма начин да се объркаме. Да, няма начин да се объркаме или да не разпознаем човека. А има ли разлика между сродна душа и пламък близнак? Да, има разлика. Пламъка близнак е нашата половинка, ако мога така да кажа, нашия съсъд. Той е част от нас, докато сродната душа е човек, който обикновено преди това сме срещали, изчистили сме абсолютно всички взаимоотношения между нас и сега, както казах преди малко, остава само да се наслаждаваме. Имаме ли усещането, когато видим тези хора, че ги познаваме, или напротив, нямаме обяснение защо сме толкова привлечени от този човек, който не познаваме? Как се случват нещата? Ами, няма как да не разпознаем човека, когато има много силно привличане, много силна страст, това говори за карма и за кармична връзка. Обикновено, когато срещнем своя пламък близнак, на пръв поглед привличането не е чак толкова силно. Но в последствие ти разбираш, че този човек просто е една неразделна част от теб. Колко време отнема, докато го разбереш? Ами, зависи, при всеки е различно. Зависи от това до какво ниво на развитие е стигнал всеки един от нас. Това е много индивидуално. Добре, разкажи ми още за темите от семинара. Каза, че са доста разнообразни, свързани все с любовта и личните отношения. Да, темите са разнообразни, по-голямата част от тях са практически. В началото на семинара ще започнем с създаване на едно вълшебно пространство на любов, което ще е с християнски молитви, които всички ние знаем от детството си. Просто този път ми се искаше да направя нещо, което е по-близко до нас и до нашите географски ширини. Това, което хората усещат, практикуват и разбират. Ще се работи с много светци, като един от тях е Свети Мина, Исус Христос, Дева Мария, Света Ана, която аз много обичам. Тя е майка на Дева Мария и баба на Исус Христос. Първият ден като цяло е предназначен за изчистване на енергийното тяло, за освобождаване от обети от предишни превъплъщения, прекъсване на кармични нишки и всякакви други такива нечистоти. По какъв начин? Ами това нещо става чрез медитация. Защото по-голямата част от нас всъщност не осъзнават пречките, които са създадени на енергийно ниво, за да може нещата да ни се случват по-лесно, леко, да бъдем обичани, да привличаме любов, да даваме любов. Втората част на семинара, т.е. втория ден, вече е предназначен за повишаване на вибрацията на енергийните тела. В него ще се говори за сродните души, за пламъците близнаци, как да разпознаем нашата сродна душа, подходящия партньор за нас и съответно как да го привлечем по-лесно в живота си. Персонална нумерологична консултация ще има ли всеки един участник? И важно ли е да се персонализират нещата? Ами, семинара не е предназначен като цяло да бъде нумерологичен. Иска ми се този път да поработим малко върху духовния план, вътрешния план на човека и любовта. Разбира се, всеки един от участниците може да направи консултация с мен, но тя няма да е в дните на семинара, а може би ще бъде след това. Спомена за групови медитации. Успяват ли да се отпуснат хората, когато са в група, не са сами? Ами аз смятам, че успяват и мисля, че точно в това се състои смисъла и вълшебството, защото когато хората са обединени, колкото повече хора има на едно място и са обединени в една обща цел и идея, толкова по-голяма е енергията и много по-лесно ни се случват нещата.
Казахме 13 и 14 февруари. Кажи къде е мястото и кой по какъв начин може да се включи? С предварително записване ли се случва? Да, мястото е парк хотел Москва, 13 и 14 февруари. На моята фейсбук страница има информация, така че всеки, който реши, може да влезне и да прочете програмата за семинара. Това е. Това е, да. Да поканим всички зрители, на които сме всъщност, привлекли вниманието. Преди да приключим, използвам възможността да поканя и теб на семинара. Ще ми бъде много приятно да вземеш участие, макар да не успееш и двата дни, когато пожелаеш да обменим малко. Добре. Обща енергия. Благодаря ти много, Милена. Изключително ми е приятно, когато чувам за предстоящи хубави неща. Оказва се, 2016 ще е точно такава година. Дано да бъде много успешна и за теб и твоите начинания. И аз много благодаря, Крис.